Здравейте, мили мои девети Ж. Обещах да ви запиша едно кратко клипче, в което да направим обобщение на класическа вероятност, тъй като забелязвам, че доста ви затрудняват тези задачи. Затова сега съм подготвила няколко примерчета, отново с картончета. Аз много обичам задачи с картончета. Задачката е следната. На отделни малки картончета са написани числата от 7 до 19, като на всяко картонче е написано по едно число. На случайен принцип е изтеглено едно картонче. Намерете вероятността числото, написано върху него, да е едноцифрено. Сега, тук в тази подточка, единственото, което е нужно да съобразим правилно е а, колко е общия брой на картончетата и колко от числата са едноцифрени. Общият брой на картончетата ще намерим като от 19 извадим 7, получаваме 12 картончета. Но тъй като по този начин не сме преброили двата края на редичката, добавяме единица и получаваме общо 13 картончета. Нека да ги напишем, за да се уверите в истинността на това твърдение. Първото картонче е 7, следващото съответно ще бъде 8, следващото ще бъде 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 и последните две 18 и 19. При преброяване можете да забележите, че това са 2, 4, 6, 8, 10, 12, 3, точно 13 картончета. Знаем, че вероятността е равна на благоприятните събития върху всички възможни събития. Съответно, благоприятните събития са точно 3, защото едноцифрените числа са 7, 8 и 9, а всички възможни събития са 13. Това беше най-лесната част от нашите примерчета. Нека сега да преминем на подточка Б. На случайен принцип е изтеглено едно картонче. Намерете вероятността числото, написано върху него, да е четно. От тези 13 числа, ние сме ги написали, дори можем да ги преброим, но нека, ако са по-голям брой, да разберем как бихме могли да пресметнем колко са четните. Тъй като първото е нечетно и последното е нечетно, при разделянето на 13 на... Като разделим 13 на 2, ще получим числото 6,5, от което можем да си направим извода, че нечетните числа са 7, защото първото и последното са нечетни, а четните числа са с едно по-малко и ще бъдат 6. Ако ги преброим, ще се уверим в това. Четните са 8, 10, 12, 14, 16 и 18, което прави точно 6 числа. В случая вероятността е равна на 6 благоприятни случая върху всички възможни, които са 13. И нека да преминем на следващата подточка.
На случайен принцип е изтеглено едно картонче. Намерете вероятността числото написано върху него да е четно или да се дели на 3. Нека сега да дефинираме две събития. Имаме събитието А, че изтеглено е четно. И събитието Б, изтеглено е кратно на 3. Да видим сега за събитието А колко са благоприятните случаи. Разсъждаваме тук за събитието А, тук за събитието Б. За събитието А, четно число, казахме, ето тук бяха четните числа, че четните са точно 6. Значи имаме m равно на 6. n е равно на 13. Това е за събитието А. За събитието Б, колко са благоприятните случаи? m е равно на... Да погледнем колко са кратните на 3 от всички тези числа. Кратно на 3 е 9, 12, 15 и 18. Значи имаме 1, 2, 3, 4 кратни на 3. Тук за Б имаме 4 благоприятни събития, а съответно всички възможни събития отново са 13. Да помислим, нека да си направим диаграма на Вен и да видим какво ще се случи с диаграмата на Вен и дали ще имаме сечение между двете събития. Нещо не ми харесва как се случи тук. Значи това са възможните случаи за събитието А, това са за събитието Б. Нека да поразсъждаваме. От кратните на 3, мисля, че имаме едно четно. Значи кратните на 3 бяха 9, 12, 15 и 18, даже две четни имаме, 12 и 18 са четни, т.е. тя ги записваме в сечението. Извън сечението за Б имаме 9 и 15, а съответно извън сечението за А имаме още 4 числа, които са 8, 10, нека да ги напишем, 8, 10, 12 сме написали, 14 трябва да добавим и 16. 14 и 16. Тъй като имаме сечение, в случая става дума за съвместими събития и ще работим с формулката за обединение на съвместими събития. Вероятността за събитието А е равно на 6/13. Вероятността за събитието Б е равна на 4/13. Вероятността да се случат едновременно А сечение с Б е равна на 2/13. И нека сега да направим вероятността за сумата. Сумата на двете събития съответно е А обединено с Б е равно на вероятността за А плюс вероятността за Б минус вероятността да се случат едновременно. Съответно, това е равно на 6/13 плюс 4/13 минус 2/13.
което като го сметнем, 6 плюс 4 е 10, минус 2 е 8, 13 за тази подточка на задачката. И нека да преминем нататъка в следващите две подточки. На случайен принцип са изтеглени две картончета. Намерете вероятността числата, написани върху тях, да са нечетни. Значи казахме, че имаме 7 нечетни от тези числа и 6 четни. Теглим 2, което означава, че теглим 2, питат ни за и двете да бъдат нечетни, 2 нечетни и 0 четни. Така, всички възможни събития са n, което е равно на комбинация на 13 елемента, защото толкова бяха всички картончета, нали така? Картончетата са общо 13. Комбинация на 13 елемента от втори клас. Защо използваме комбинации? Защото работим с част от множеството. Подредбите не са ни важни. Важно е точно кои картончета сме изтеглили и е важно, че тези картончета са нечетни. Така че в случая трябва да работим с комбинации. Нека да си ги сметнем. 13 по 12 върху 2 по 1. Съкръщаваме и това е равно на 13 по 6. Казвала съм ви да не го умножавате, защото имаме очаквания след това да съкратим. Вероятността да изтеглим две нечетни, т.е. благоприятните събития да изтеглим две нечетни, извинявам се, е комбинация на 7 елемента от втори клас. Имаме съюза и умножаваме по комбинация на 6 елемента от нулев клас, което е 7 по 6 върху 2 по 1. Умножаваме по 1, защото комбинация на 6 от нулев е единица. Съкръщаваме и тук получаваме 7 по 3. Вероятността в случая е равна на 7 по 3 върху 13 по 6. Съкръщаваме, тук получаваме 2, горе става 1 и съответно тази вероятност се получава 7/26, с което сме готови с задачката. Нека сега да минем на следващата подточка. Отново теглим две картончета. В нея се пита: намерете вероятността числата, написани върху тях, да са едно четно и едно нечетно. Значи тук n отново, т.е. благоприятните събития, което отбелязваме с n, отново са комбинация на 13 елемента от втори клас. Няма подробно да го пиша. 13 по 6 сме го получили. Теглим две картончета от 7 нечетни, 6 четни. Иска се едното да е едно нечетно и едно четно. Възможността да изтеглим едно нечетно от общо 7, това е комбинация на 7 елемента от първи и това си е 7. По колко начина можем да изтеглим едно нечетно от 7? И по 7 начина. След това имаме съюза и умножаваме и тук съответно имаме 6 начина да изтеглим едно нечетно от общо 6 четни. И това са ни благоприятните събития за тази подточка. Вероятността съответно се получава 7 по 6 върху 13 по 6. Съкръщаваме и получаваме 7/13. Тази вероятност се оказа точно 2 пъти по-голяма от вероятността на предходната подточка.
И нека сега да направим още две подточки. Отново имаме работа с картончета. На случайен принцип са изтеглени три картончета. Намерете вероятността точно две от числата, написани върху тях, да са четни. Значи теглим 3. Нека да си го подчертаем. Теглим, питат ни как ще изтеглим две четни и едно нечетно. Четните бяха 6. Тук имаме комбинация на 6 елемента от втори. Умножаваме по комбинация на 7 от първи. Това са ни благоприятните събития. Тоест, тук имаме 6 по 5 върху 2 по 1 по 7, защото комбинация на 7 от първи е 7. Тук ще съкратим, получава се 3. И тук ще го напиша 3 по 5 по 7 и няма да го умножавам на този етап. Това са неблагоприятните. Всички възможни събития в случая са... Само тук не ми хареса как написах М. Всички възможни събития N са комбинация на 13 елемента от трети клас, защото теглим 3 картончета общо. Това са 13 по 12 по 11 върху 3 по 2 по 1. Съкръщава се и тук се получава 2. Значи за N имаме резултат 13 по 22. И сега бихме могли да пресметнем вероятността, като напишем, че тя е равна на... Горе имаме 3 по 5 по 7, а в знаменател имаме 13 по 22. Сега, 3 по 5 е 15, 15 по 7 е... Аз ще си помогна ето тук отстрани. 7 по 5 е 35, 7 по 1, 7 и 3 става 105. Тук не можем да съкратим, така че ги смятаме. А 13 по 22 ще сметна, като всъщност го направя 26 по 11. 26 по 11 е числото 286. Значи 105 върху 286 се получава вероятността в тази подточка. Нека да прочетем следващата подточка. На случайен принцип, да си направим малко място, така. На случайен принцип са изтеглени 4 картончета. Намерете вероятността между изтеглените числа да са 9 и 11. Значи в случая теглим 4, точно 4. Изтеглени са 4 картончета. Какво означава да се изтегли между тях да са 9 и 11? Значи имаме 9 и 11 изтеглени. Можем да ги обединим в нещо като група. И още две други. И още две, за които нямаме никакво условие. Всички възможни събития N са равни на комбинация на 13 елемента от четвърти клас. Съответно, благоприятните ще бъдат 9 и 11. Ние бихме могли да изтеглим
по един единствен начин. Значи теглим 9 и 11. След което теглим, имаме съюза и умножаваме. След което да изтеглим още две, които са от всички останали числа. Като махнем 9 и 11, остават точно 11 числа. Т.е. получаваме комбинация на 11 елемента от втори клас. И това са ни благоприятните събития. Това е равно на 1 по 11 върху 10 върху 2 по 1, защото долу е факториала на класа. И тук се получава 11 по 5. Съответно, всички възможни събития са 13 по 12 по 11 по 10. Така. Върху, тук станаха, горе са броя на вариациите, 4 множителя от 13 до 10. Долу имаме k факториал, което е 4 по 3 по 2 по 1. 4 по 3 е 12, съкръщаваме го. Двойката съкръщаваме с десетката и получаваме горе 5. Вероятността в случая се получава 11 по 5. Получихме благоприятните събития, а всички възможни събития са 13 по 11 по 5. Съкръщаваме 11 по 5 и получаваме една 13-та вероятност в този случай. Така, и след като приключихме с тази подточка, нека да направим една последна задачка, последно примерче, което съм избрала, което е подходящо за упражнение на противоположно събитие. Хвърлени са два различни стандартни зара. Нека да кажем, че това са примерно бял и черен зар. Намерете вероятността сборът от точките да е по-малък от 10. Тъй като сбора от точките може да бъде максимум 12, а по-малък от 10 имаме страшно много случаи. Заради това, нека да дефинираме събитието А, сбор по-малък от 10. А събитието А черта, противоположното събитие, да бъде сбор по-голям или равен на 10. И сега, по-голям или равен на 10, кога имаме? По-лесно ще бъде да намерим благоприятните случаи за по-голям или равен на 10, след което ще използваме това, че сбора на двете събития, на сбора на вероятностите на двете събития е равно на единица, тъй като тези две събития се допълват до всички възможни събития, нали така? Сега, по-голям или равен на 10. Нека да започнем от най-големия сбор 6 и 6. След което имаме 6 и 5, 5 и 6. И остава да напишем и 5 и 5, с което почти изчерпахме случаите. Значи с петица повече не бихме могли да имаме, но сбор равен на 10 имаме и когато имаме 6 и 4 и 4 и 6 също. 6 и 6, 6 и 5, 5 и 6, 5 и 5, 6 и 4, 4 и 6. Мисля, че изчерпахме всички събития. И тук имаме благоприятни събития за А черта.
равно на благоприятни случаи точно 6 на брой. Колко са всички възможни случаи? Те са 36. Знаем, че умножаваме 6 по 6, тъй като всяко едно хвърляне на един язар може да се комбинира с всяко едно от показанията на другия язар. И в случая вероятността за А черта ще получим равна на 6 върху 36, което е равно на 1 шеста. В задачата обаче се пита за сбор по-малък от 10, което означава, че ще намерим като извадим от единица 1 шеста и ще получим съответно резултат 5 шести в този случай. Това беше задачка, която упражнява намиране на вероятност на противоположно събитие. Ние решихме да постъпим сега по този начин, за да си улесним живота. Нали така? Когато можем да използваме противоположно събитие, ако е по-лесно на противоположното да намерим вероятността, използваме тази хитринка. Благодаря за вниманието и до скоро. Чао, чао!